Сега ще разгледаме какво представлява простата лихва. Простата лихва е нещо като наем, който някой ви плаща за вашите пари или наем, който вие плащате на някого за неговите пари. Зависи кой на кого ги дава. Ако това сте вие, и това са вашите пари, и това е ваш приятел, който сте се уговорили с него, вие да му ги дадете, пък той като ви ги върне, да ви плати лихва. И той ги взима, държи ги един месец. И ако сте му дали 10 лева, след един месец, вие се виждате пак. Здрасти! Айде, направо ще копираме готовите. Здравейте! И сега парите са в него. Той ви връща вашите 10 лева. И ето тук има още едно левче. Лихва. Които също ви ги връща. Какво представлява простата лихва? Имаме начална сума. Която в края на периода тя е умножена примерно по някакъв лихвен процент. Така, това е лихвата. Лихва е равно на начална сума по лихвен процент. Хайде да вземем няколко примера. Пример. Ако началната сума е равна на 10 лева, а лихвен процент е равно на 10%, то лихва е равно на 10 лева по 10%. Това нещо трябва да го преобразуваме в десетична дроб или в обикновена дроб, за да може да ни върши работа. Първи вариант в обикновена дроб. Значи лихва е равно на 10 по обикновена дроб. Как да го превърнем? Трябва 10 да го разделя на 100. 10 върху 100. И какво се получава тук? От тая стотица нуличката я съкръщавам с горната десятка и се получава 10 по 1 върху 10. Тия две десятки ги съкръщаваме и се получава 1, 1 лев. Лихвата е в левове. Втори вариант в десетична дроб лихва е равно на 10 лева по това как да го преобразувам в десетична дроб, трябва 10 да го разделя на 100. Това означава, че ако 10 е равно на 10,0, тази запетайчица трябва от тук един път, два пъти да мине ето тук. И да стане 0,1. 0,1.
Ако не се сещате какво правя в момента, трябва да си припомните урока за деление на 10, 100, 1000 и така нататък. И става 10, ще го напиша по-чистичко, 10 по 0,1. И това какво е? Ами 0 по 1 е 0, 1 по 1 е 1. И сега трябва да видим къде трябва да сложим запетайката. Имаме една цифра след запетайката в двете числа общо, значи гледат се и двете. Тук нямаме цифра след запетайката при десятката. При делителя имаме една цифра след запетайката. И това означава, че ние от тук трябва да оставим една цифра след запетайката. Започваме от дясно наляво. Една цифра, ето тук. Тук трябва да сложим запетайката. Един лев. Значи лихвата, вижте, по два различни начина. Все си намерихме едно и също число. Значи правилно смятаме. Обаче, как трябва да разсъждаваме, когато даваме пари на някой и той ни ги връща с лихва? Достатъчно ли е аз да му дам 10 лева и той да ми върне 1 лев? Нещо не се връзват нещата тук. Защото тогава трябва малко по-различно да разсъждаваме. Така, пишем си даване на заем. Ако ние дадем на заем, пишем си даваме. Ако ние даваме примерно 20 лева на заем, лихвен процент е равен на, айде 10%, за да е по-лесно смятането. Колко ще ни върнат? Ами, това, което трябва да ни върнат, е това, което сме дали плюс лихвата. Как ще го кръстиме? Ще ни върнат, е така ще го кръстиме. Ще ни върнат е това, което сме дали. Даваме плюс лихва. А лихвата колко е? Лихвата е това, което сме дали, даваме, умножено по лихвен процент. Или лихва е равно на 20 по 10 процента. Значи, ще ни върнат е равно на даваме, не, направо го заместваме, 20 лева плюс лихвата, а лихвата е 20 по 10%. 20 по 10%. И това е равно на 20 плюс, колко е 20 по 10%? Ами, преобръщаме си 10% в, да речем, в обикновена дроб, и е равно на 20 по 10 върху 100. Сега ще покажа един начин за съкръщаване на цифри, които са кратни на 10, 100 и така нататък. Тази нуличка я съкръщаваме с тази нуличка, т.е. направо с цялата десятка я съкръщаваме, а тази нуличка я съкръщаваме с тази нуличка. И тук се получава, остава 2. Всъщност,
Наистина ще я съкрата само с тая нуличка. Единичката остава. И тук става 20 плюс 2 по 1 върху 1. Тези единички нямат никакво значение и се получава, че е 20 плюс 2. Или всъщност е 22 лева. Ще ни върнат. Ще ни върнат. Простата лихва се отнася за моменти, когато имаме... Тя затова се нарича проста, че по най-простия начин се изчислява. Просто трябва да умножите процента, лихвения процент по сумата. Но когато давате назаем, трябва да помните, че вие сте дали и някаква... В финансовия свят се нарича главница, но вие може да си го мислите, просто че сте дали едни пари, които сте ги дали, все едно както човек дава апартамент да си под наем и отсрещният човек може да ги ползва и след това да ви върне, когато се разделяте, един наемател, когато си тръгва от апартамента, като свърши договора, той трябва да върне апартамента. Така е и тук човек трябва да върне основната сума, която е взел на заем и трябва да плати и дължащия наем. Така, нека да сметнеме някаква примерна задачка. Задача. С малко по некръгли числа. Да речем, че човек, значи давам назаем 48 лева. И лихвен процент е 20%. Колко ще ми върнат? По-скоро ще ми върнат е равно на колко. И тук си пишеме. Ще ми върнат е равно на давам плюс давам по лихвен процент. Това цялото нещо е лихва. Даже по-скоро ще го напишем така. Ще го напишем лихва. И това е равно. Или по-скоро е така, ще си го напишем. Ще ми върнат е равно на давам плюс давам умножено по лихвен процент. И имаме ли давам? Имаме. Малко съм написал по-различно, но то е същото. Значи, пак си го преписваме. Ще ми върнате равно на давам 48 плюс 48 по 20%. Това преценявам, че ще ми е по-удобно да... Всъщност еднакво удобно е дали е в десетична дроб или в обикновена дроб. Хайде в
десетична дроб. 48 плюс 48 по 20 върху 20 делено на 100. Това означава, че запетайката, която е тук, трябва един, два пъти да дойде тук. Това означава 48 по 0,2. Пиша си 48 плюс. И сега, когато едното число е с много нулички и има само една цифра, която е различна от 0, няма нужда да си го отделям някъде и да си го пиша, мога директно да си го сметна така. 8 по 2 е 16, 6 и 1 на ум. 4 по 2 8 и 1, 9. Значи получихме 96 и сега къде трябва да сложим запетайката? Ами имаме само една цифра след десетичния знак, значи трябва ето тук да оставим една цифра след десетичния знак. И става 48 плюс 9,6 и ще ми върнат е равно на, трябва да съберем тези двете. Трябва да имаме предвид, че тук все едно е 48,0. Това не го пише, но трябва да се знае. И имаме 0 плюс 6 е 6, запетайка. 8 плюс 9 е 17, 7 и 1, 0. И 4 плюс няма какво е 4 и 1, 5. Значи ще ни върнат 57,6 лева.